Добър ден, скъпи приятели! Три минути преди началото на това, на това велико събитие. Аз се намирам в София на фона на тази прекрасна музика, която стана химн на България. Бог да пази България! Вие ще видите колко много народ се събира, за да изяви, за да заяви пред целият български народ, че вярата в България, вярата в Бога на българския християнин е нещо безценно. Ние сме тук, за да кажем пред целия български народ и хората, които работят в онази бяла сграда, че ние няма да дадем свободата на вярата си. От тук нататък, приятели, надявам се да успея да предавам през следните 4 часа без прекъсване. Ако се получи някакво прекъсване, задължително ще включа втория етап от видеото. Така че имайте търпение. Тук в момента ще се проведе молитвено шествие, митинг, протест против приемането на този отвратителен закон, който иска да смачка църквата. Искам обаче да ви кажа, че е плановано и шествие, което ще премине по някои от главните артерии на София. Така че, приятели, доколкото имам възможност, ще предавам за тези, които нямат възможност да са на това място. Бъдете благословени, молете се, днес е нашия ден, Господ е с нас. Те са съгласувани с Столична община и с полицията, разбира се. Добре дошли, дами и господа, брати и сестри. С този мирен протест ние, християните от протестантско-евангелската общност, като вярващи и като църкви от град София и вероятно от други места в страната, изказваме своята позиция срещу и против закона и искаме да кажем на господа народните представители в парламента, моля, спрете този закон, той е по-лош от закона и по комунистическо време. Аз съм вярващ от преди 1989 година, вчера празнувахме 29 години от началото официално, така да се каже, на демокрацията и наистина усещаме, че демокрацията в България е заплашена с този закон и ние сме тук, за да защитим своите граждански права и религиозни свободи. За начало на нашия митинг, моля с любов в сърцето си за България и с молитва за парламента и за цялата наша прекрасна родина, нашия български народ и всички, които живеят в нашата красива страна, нека в молитва да чуем нашия национален химн.
обича България, ние също обичаме България и за дългосрочното благоденствие и просперитет на нашия народ и на нашата страна сме тук на това място днес. Моля, приветствайте първия говорител, пастор Румен Борджиев, председател на Обединение Евангелски съюз. Заповядайте. Една години протестантите отново протестират. И ние сме тук, за да заявим много ясно нашето неодобрение на новия проект за изменение на закона за вероисповеданията. Тук сме заедно в почивния ден, за да бъдем чути, че тези промени, които се предлагат, са недемократични. Те са противоконституционни. Те нарушават религиозните права и религиозните свободи на християните и на всички други вероисповедания. Ние сме тук, за да заявим много ясно и много точно, че чрез този закон не се гарантира националната сигурност, но напротив, отваря се врата за религиозен радикализъм. Не знам дали съставителите на този проект съзнават, откриват и виждат онези последствия, които ще достигнат тези промени, ако бъдат приети. Затова ние сме тук да кажем много ясно и да заявим не на новите промени в закона за вероисповеданията, не на предложенията за неравнопоставеност между отделните вероисповедания, защото вярата в човека, вярата в Бог е едно сакрално право на всеки един и то не може да бъде делено на по-вярващи и по-невярващи, повече имащи право или нямащи право. Особено на фона на демократична Европа. На ценностите, които са изградени с християнски принципи, да бъдат потъпкани такива основни човешки права. Още по-малко може да се гарантира националната сигурност чрез закон за вероисповеданията. И ние сме тук ясно да заявим, че не вероисповеданията са опасно за националната сигурност. Не вярващите, не тези, които се молят за духовният и материален просперитет на страната, са опасно за националната сигурност. Напротив, ние сме днес тук да заявим, че обичаме България. Обичаме страната си, обичаме народа си, вярваме и в Бог. И ще продължим с всички законни средства и начини да устояваме нашите права, гарантирани ни от Конституцията. И ако този закон или тези промени бъдат приети, ние ще продължим и занапред, за да устояваме нашите права. Интересното за отбелязване е, че нито едно от вероисповеданията в страната не одобрява предложените промени. И друго интересно, че всички партии, управляващи, коалиция и опозиция, са в консенсус за приемането на тези промени. Нещо, което Демократична България не помни през последните близо 30 години. И скоро някой много добре напомни, че Пилат Понтийски, който произнесе смъртната присъда към Христос, и цар Ирод, които бяха враждуващи до един момент, се сприятелиха и застанаха рамо до рамо в това да осъдят невинния. И като християни, като хора, които вярваме в Бог и вярваме, че Библията е Боговдъхновено слово, ще си позволя да прочета част от книгата Псалми, именно втория Псалом, който започва с думите: защо се разоряват народите и племената намислят суета? Опълчват се земните царе и управниците се наговарят заедно против Господа и против Неговия помазаник, като казват: нека разкъсаме връзките им и нека отхвърлим от себе си въжетата им. Няма да чета целият псалом, към края се казва: и така, сега вразумете се, о царе, научете се, земни съдии, слугувайте на Господа със страх и радвайте се със трепет. Блаженни са всички, които се надяват на Него. Амин. Призовавам всички заедно да имаме своята първа обща молитва към небето, пред отвореното небе, пред Бог, пред този, в когото вярваме, и този, който е законодателя и твореца и спасителя, пред Него да се помолим за нашата страна и за правата и свободите,
които трябва да бъдат гарантирани. Небесни и святи Боже, застанали днес в Твоето присъствие под откритото небе, ние поглеждаме с вяра към Твоя благодатен престол, знаейки, че това, което Ти можеш да дадеш и да гарантираш, никой друг не може да ни го осигури. Но също така, знаейки, че Ти си, който поставяш управители, царе, президенти, премиери, Господи, ние Те молим Ти, който си началникът на всяка власт, вразуми нашите управници. И Господи, направи така, че да бъдат гарантирани нашите свободи, нашите права и свободни заедно да можем да изповядаме Твоето име и да има добруване и благоденствие над страната ни и над народа ни. Господи, ние сме тук да Те молим, нека ръката Ти на благословение да бъде на тази нация. Нека Твоето Божествено Слово дойде като благословение над народа ни и нека, Боже, всеки един, който търси Твоето лице, Твоето име и Твоят вечен живот, да ги намери чрез вяра в Те. Но, Господи, молиме Те, направи така, че нашата страна да бъде благоденстваща чрез вярата в Твоето име. Благослови управниците на тази страна, като ги вразумиш, като, Господи, им дадеш страх от Теб, с онова страхопочитание, което Ти си ги поставил на позициите и помнейки и знаеки, че един ден ще дават отговор за всичко, което са извършили или изговорили, Ти, Господи, им се откривай и Ти ги употребявай за благословението на народа ни. И всичко това Те молим в името на Божия Син Исус Христос. Амин. Амин. Следващия говорител е пастор Татеос Негохосян, пастор на църква Вяра, Евангелска 50-на църква в град София. Нека да го приветстваме. Здравейте, здравейте всички! Специално искам да поздравя всички братя и сестри, които вярват в Господ Исус Христос, както и всички останали симпатизанти, които искат и застават за гражданските ни права, за нашите свободи. И сме се събрали тук с едно нещо, с една цел, да кажем не на този законопроект. Искам да кажа, че законопроектът като такъв ще стане лост за репресии, ако бъде прият, ние вярваме, че няма, за репресии на всички религиозни общества. И ние не сме съгласни с това. Нещо, което се е случило преди близо 1700 години, тук на тази земя, тук в този град, това е Сердика. Сердика е позната в света. До някъде позната, до някъде непозната, но нещо е станало исторически толкова значимо, по-значимо дори от откриването на Америка или най-големите открития. Нещо, което се е случило преди 1700 години, точно в Сердика, тук в центъра, близо до минералните бани, там където се е лекувал един от императорите, римските императори, Галерий, той казва, че е крайно време да се спре гонението на християните. Болен, целият изяждан от сири и от болки, измъчван, лекувайки се в минералните извори, точно тук до нас, той е издал указ или едикт на толерантността. Познат са като Сердикийският едикт или едикт на толерантността. Това трябва да стане ясно и да се знае, че в историята на тази земя за първи път толерантността към християните е започнала от тук. Някой започва точно обратното пак от това място, от тази земя. Въпросът е кой е и какво иска и какви са крайните намерения. Няколко думи за този едикт. 300 години гонения. Това става въпрос за 311 година след Христа. Този едикт излиза от този император. Галерий, който е бил тогава, изпълнява ролята на главен от четиримата императори. Той се е помещавал тук и той е направил Сердика за кратко време столица на цялата Римска империя. Малка и незначителна Сердика, от тук са излизали заповеди към цялата империя. Но същия този Галерий
Преди него е имало много римски императори, като Траян. Нерон започва първо с лъжа към християните, като обвинява християните, че са изгорили Рим и по този начин хвърля обвинения към християните. И после почва да тиражират, че са секта, и че са култ, и че са се самоубивали, и че са пиели кръв, и че са принасяли децата си в жертва. Лъжи, които ние бяхме свидетели 90-те години, които бяха отново срещу християнските общества. Това не са нови лъжи, скъпи хора. Това са лъжи, които са повтаряни всичките тези години, още от времето на римските императори. Но Галерий подписва един едикт, с който едикт той казва точно тези думи. Той дава молитвена свобода и отменя инкриминацията на християнството и гарантира сигурност на домовете и живота на вярващите. От този момент по цялата земя, по цялата тогавашна империя е дадена свобода на християните. Християните са били във всички области на живота и вече не е можело да се потиснат, защото християни са били повече от невярващите. Такова съживление очаква и България. Ние вярваме, че България, християните ще станат мнозинство. Амин! И така ще бъде, и така да стане. Едиктът е оповестен официално на 30 април 311 година в столицата Никодимия от името на четиримата августи, Галерий, Максимин Дая, Лициний и Константин. Сердикийският едикт е най-голямото събитие в европейската история. Едиктът е забележителен цивилизационен акт, единствен по рода си документ, формулиращ за първи път религиозната търпимост. Текстът му е изцяло запазен и може да се види пред църквата Света София, както на латински, така и на гръцки, може да се види на три езика. И неговият оригинал е абсолютно запазен и може да се види и ден днешен. Издаването му е повратен исторически момент, който създава условия за християнизирането на Европа. Всъщност, демокрацията започва не от Гърция, а започва от тука. Те може да са говорили за Гърция и за демократични устои, но всъщност демокрацията в практика започва от Римската империя, от Сердика, която е днешна София. В модерната култура той е известен като едиктът на толерантността. Сердикийският едикт на толерантността от 30 април 311 е атакуван след 1700 години. България още не е съществувала като държава, когато е имало толерантност тук и е имало жива демокрация. Въпросът е кой и защо иска тази демокрация да падне. В Сердика днешна София е направена първата стъпка за демокрация. Нека да прочетем някои от думите на Галерий, който завършва със своя едикт по този начин. Нека християните, нека те се молят на своя Бог за нашето, на държавата и на своето собствено здраве и прибъдване, така че и държавността да остане във всичко здрава и те да могат необезпокоявано да обитават домовете си. Нека да чуят всички, че този пакт и едикт трябва да работи и да продължи напред. Демокрацията трябва да продължи и нашите граждански права и религиозни свободи трябва да бъдат съхранени. Бог да пази България! Нека след 1700 години толерантността да продължава по нашите земи. Две практични съобщения за митинга молитва в момента и за молитвеното шествие след като завършим тук и ще обикаляме по главните улици и институти на града, имаме нужда от разпоредители. Моля мъже и жени, които желаят да помогнат, вземете вашите светлоотразителни жилетки от колите и заповядайте в легиевия ъгъл. Има господин със светлоотразителна жилетка, който ще ви даде инструкции, за да може да съдействаме на полицията и до края да имаме спокойно и успешно събитие. В момента тече подписка в периферията на митинга, отляво отдясно на моята страна. Всеки, който желае и не е подписвал тази декларация, заповядайте, можете да го направите. Следващия говорител е пастор Тони Еленков. Той е пълномощник на Национален алианс Обединени Божии църкви. Нека да го приветстваме. Дами и господа, брати и сестри, добър ден! Добър ден! Събрали сме се днес на мирен протест срещу
приемането на измененията и допълненията на действащия закон за вероисповеданията. Първото нещо, което трябва да отбележим, е, че на това място има християни от всички конфесии. Има православни, има католици, има протестанти, така че най-вероятно има и хора, които са от други религии, може да има атеисти, но ние сме хора, които заставаме в защита на свободата на словото, на свободата на религията, свободата на вероисповядването и сме против всякакви ограничения на тези изконни човешки права и свободи, гарантирани от Конституцията на България и гарантирани от международни договори, по които България е страна. Другото, което трябва да кажем, е, че ние не сме против правителството на България. И с нашия митинг ние не искаме по никакъв начин да разклащаме правителството. Ние не сме политически обвързани. Зад нас не стоят политически партии и ние не обслужваме политически интереси. Ние сме като цяло вярващи хора, които искат да запазят свободата, да могат свободно да проповядват Божието Слово, Библията, да може свободно да споделят с хората около тях, там където са техните семейства, техните колеги, техните приятели, да споделят своите верски убеждения. Искаме свободно да се събираме и да провеждаме нашите богослужебни събрания. Така че много е важно да знаем, ние сме тук да защитиме свободата на словото, свободата на събиранията, свободата на вероисповеданието. Така че нека заедно да кажем не на закона за вероисповеданията. Свобода на словото! Свобода на религията! Свобода на събиранията! Свобода на свободното изразяване на всякакъв вид убеждения! Не намеса на държавата в църквата! Ако погледнете, ако прочетете проекта, който е за промяна, за изменение и допълнение на закона за вероисповеданията, вие ще се убедите, че във всяка една точка, предложена за промяна, този закон е противоконституционен. Въпросът е, че няма кой да сезира Конституционния съд. Защото всички политически партии са вносители на този закон, парламентарно представените. Нямаме президент, който да сезира Конституционния съд по повод този законопроект. Нямаме омбудсман, който може да сезира Конституционния съд по отношение на този противоконституционен акт. Няма ги! Ще се появят по време на избори, нали? Това, за което аз искам да говоря, тъй като освен пълномощник на Национален алианс Обединени Божи църкви съм и ректор на Висш евангелски богословски институт. Ако този закон бъде приет, след неговото приемане, право да проповядват ще имат само хората, които имат съответното образование и дипломи за това. Представете ли си, ако нямате богословско образование и то завършено в училища средни или висши такива духовни, одобрени от държавата. Няма да може да проповядвате свободно. Няма да може да споделяте евангелието по улиците, по площадите, евангелизации, дори в собствената си църква. Ако нямаш образование, няма да можеш да проповядваш. Това трябва да бъде спряно. Особено ние като протестанти вярваме в свещенството на всеки един отделен вярващ. Всеки вярващ е свещеник. Всеки вярващ е проповедник. Всеки вярващ е благовестител. Всеки вярващ има не само правото, но ангажимента и задължението да проповядва навсякъде, по всякакъв повод, по всяка причина и без причина истината за жертвата на Исус Христос.
Според този законопроект, ако той бъде приет, духовни училища, средни и висши, могат да бъдат отваряни само от вероисповедания, които имат членска маса не по-малко от 1% от населението в България. Това е открита дискриминация срещу малките традиционни вероисповедания в България. Де факто, духовни училища, средни и висши, могат да бъдат отварени само от православната църква и от ислямското вероисповедание. Нищо лошо, нека да отворят такива, но ние не искаме да бъдем дискриминирани. Това насажда религиозна омраза. Къде ще се обучават нашите свещенослужители? Къде ще се обучават нашите пастори? Къде ще се обучават нашите богослови? Може би в ислямистския институт. Защото дипломи, които са получени извън България, няма да бъдат признати в България, освен с изричното съгласие и одобрение на държавата. Какво да кажем? Закона предвижда, когато бъдат открити духовни училища, ако в рамките на 3 години те не минат процедура по акредитация през Министерството на образованието, ще бъдат закривани. А какво да кажем за Висш евангелски богословски институт, който има институционална акредитация вече 10 години, но нито едно правителство от тогава насетне няма политическата воля и политически интерес да направи разкриване на това висше учебно заведение в пленарна зала. Браво. Какво да кажем за това? 10 години. Може би трябва парламента да закрием. Ние трябва да застанем с имената си, трябва да застанем с подписите си, трябва да застанем по площадите, трябва да алармираме всички наши близки и познати чрез социалните медии за това, което се гласи да се случи в България. Бог да пази България! Но Бог ще е пази, когато ние сме активни. Приятели, споделяйте този клип. Споделяйте този клип незабавно. Гледам 128 човека в момента гледат. Споделяй незабавно този клип. В момента се решава съдбата на свободата на вероисповеданията. Подписката, която тече в периферията на митинга, заповядайте, който не е подписал, може да я подпише. Вие на практика подкрепете тази декларация, която ще чуете в този момент. Моля да приветстваме нашата сестра, адвокат Невена Стефанова. Здравейте, ще чуете протестна декларация от 28 май срещу опита за законодателно ограничаване на свободата на вярата чрез законопроекта за изменение и допълнение на закон за вероисповеданията. Тази декларация беше внесена през месец май от името на правозащитната и адвокатска организация, която представлявам, Свобода за всеки, и Национален алианс Обединени Божии църкви, като в последствие към нея се присъединиха още 12 евангелско-протестантски религиозни общности. На 1 ноември обновихме тази декларация с оглед развитието до момента и факта, че първоначално внесените два законопроекта бяха обединени в един. До Народно събрание, председател на Народното събрание, Комисия по вероисповеданията и правата на човека водеща, Комисия по бюджет и финанси участваща, Комисия по образованието и науката участваща, парламентарни групи на БСП, ГЕРБ, ДПС, Обединени патриоти. Копия до министър-председател на Република България, омбудсман, президент на Републиката, международни организации и медии. Уважаеми дами и господа народни представители, с оглед на внасенето в Народното събрание на два законопроекта за изменение и допълнение на закона за вероисповеданията, обединени в един общ на 19.10.2018 година, считаме за наш дълг и право да внесем тази протестна декларация в парламента, както и да я оповестим публично. Загрижени сме от поредната законодателна заплаха за основни демократични права и свободи на хората в Република България, чрез внесените законопроекти, които драстично ограничават свободата на вероисповедание. С предложените законодателни промени за пореден път се прави опит да се въведат тежки ограничения за вероисповеданията, включително за евангелските християнски общности.
Заради наложения неправомерен контрол, църквите и религиозните общности на практика ще бъдат принудени да извършват дейността си в нарушение на закона, а ако решат да го спазват, ще се превърнат в бюрократичен придатък на държавната власт. За поредна година главните политически партии, представени в Българското национално събрание, настояват за рестриктивни изменения в религиозния закон. В нарушение на Европейската конвенция за правата на човека, българската конституция и българското вътрешно законодателство и в нарушение на международните норми, по които България има ангажимент да спазва свободата на съвестта, вярата, убежденията и други основни права, предложените проекти за закон за изменение и допълнение на закона за вероизповеданията отменят свободата на словото и съвестта чрез налагане на държавен контрол над богослужението и учението на църквата. Нарушават принципа за разделение на църква и държава чрез сериозна намеса във вътрешните и организационни дейности на църквите от страна на държавата и нейните органи. Отричат правото на свобода на мисълта и съвестта на вярващите чрез налагане на изискването проповедници и свещенослужители да бъдат обучавани единствено в контролирани от правителството учебни заведения. Налагат държавен контрол над посланията и проповедите на религиозните общности. Забраняват или строго ограничават всякаква духовна, мисионерска работа от чужденци, въвеждайки изрично одобрение от Централната дирекция вероисповедания. Забраняват спомоществуванието на църкви и християнски вероисповедания от чужбина и установяват единствено държавно финансиране или финансиране от контролирани източници в България. Ограничават даренията, произхождащи от местни вярващи и самишленици. Същността си това е крайна намеса на държавата в правото на сдружаване и във вътрешния живот на църквите и религиозните общности. Отменят правото на събрание на закрито чрез забраната за използване на неодобрени сгради за религиозна цел. Отменят важни политически права на български граждани чрез забрани за изразяване на мнения или критики срещу държавата или нейната политика от страна на църквите и тяхното ръководство, наложени под предлог за спазване правилото за отделяне на църквата и държавата и за неизползването на църквата за политически цели. Легализират широкомащабна дискриминация, неравно третиране на основа религия. Обвързват християнската просветителска, религиозна и благотворителна дейност, както и тази на други вероисповедания, и нуждата от ограничаване свободата на вероисповедание с тероризма, без никакви основания за такава връзка. Изброените по-горе ограничения са само малка част от сериозните нарушения, които се предлага да станат част от действащото право. Внесените законопроекти са ненужни и дори застрашаващи конституционния ред. Ново законодателство се налага, когато има празноти в настоящето. Факт е, че действащото законодателство напълно адекватно урежда въпросите, които вносителите твърдят, че не са уредени. Препратка към член 9, член 10, член 11 от Европейската конвенция за правата на човека и сравнение с Наказателния кодекс, глава 3, раздел 2. Предложените законодателни промени са опасни за конституционния ред в страната, защото противоречат на Европейската конвенция за правата на човека, Конституцията на Република България и други вътрешни международни актове и нарушават не само свободата на религия, но и редица съпътстващия основни човешки права. С тях се погазват принципите на свободното и демократично общество, конституционно установено в страната. Проектите недвусмислено противоречат на Закона за защита от дискриминация, член 4. Въпреки че издигат защитата на националната сигурност като основание за ограничаване на основни права и свободи, налице е противоречие и със същностното определение за национална сигурност, препратка към Закона за управление и функциониране на системата за защита на националната сигурност, член 2. Призоваваме вносителите да оттеглят цитираните законопроекти и респективно общият законопроект като несъвместими с конституционния ред, установен в Република България и с едно свободно и демократично общество.
Призоваваме българския парламент да не допуска да бъде реализиран поредният опит за ограничаване на основни човешки права и най-вече на свободата на съвестта, убежденията, вярата, словото и събранията под предлог за борба с тероризма. Препратки към мотиви на БСП, ГЕРБ и ДПС. Считаме, че е недопустимо като български граждани ние, нашите църкви и общности и нашите вярвания, както и нашата мирна и благотворителна дейност, да бъдат третирани като обект на държавна намеса и контрол. Вярващите българи имат не по-малко права и достоинство от хората с атеистични и други убеждения. Още повече, че проблемите, които вносителите твърдят, че искат да решат, не се решават с възвеждане на тиранични мерки, а с управленски действия в рамките на демократично законодателство. Отнемането на фундаментални права на основа религия ограничава всички, не само религиозните общности. Ограничаването на свободата на съвестта, словото и вярата и тяхното практикуване е предпоставка за установяването на антидемократичен и тоталитарен режим в страната. Проектът на Обединените патриоти е толкова крайно ограничителен, че е изцяло неприемлив. Частта в законопроекта на БСП, ГЕРБ и ДПС, касаеща условията за отпускане на държавна субсидия за вероисповеданията, единствената материя, която няма явно дискриминационно антирелигиозен и противоконституционен характер, може да бъде уредена, но в отделен подзаконов нормативен акт, тъй като въвежда процедури, вече уредени с други закони. Обединяването на двата законопроекта на 19 октомври 2018 година в никакъв случай не промени нищо в предложението. Неговата рестриктивна философия и конкретни ограничителни разпоредби остават недокоснати. Разчитаме на мъдростта и здравия разум на българските управляващи. Свободата на вярата, убежденията и словото и тяхното практикуване са естествени и основни права. Управляващите в едно свободно и демократично общество следва да отстояват, а не да ограничават основните права. Затова не само в защита на свободата на вярата, но и заради свободата и достоинството на българския народ, призоваваме законодателите да отхвърлят въпросния законопроект за изменение и допълнение на Закон за вероисповеданията. Следват имената на религиозните общности, които са подкрепили тази декларация. В подкрепа на декларацията има организирана подписка. Към момента около 3000 подписа са събрани в нейна подкрепа. Ако вие в лично качество или като организация не сте дали своя глас в подкрепа на декларацията, може да го направите на масите, които се намират от двете страни на трибуната. Благодаря. Брати и сестри, дами и господа, благодарим ви, че сте тук днес, за да подкрепите и да защитите като вярващи нашите изконни граждански права и религиозни свободи. Ако, както беше прочетено в декларацията, не бъде отхвърлен този законопроект, ние ще продължаваме да бъдем тук, така че бъдете готовност за следващата или последващите недели и въобще когато е необходимо, защото искаме в България свобода за благовестието. Навсякъде, от всеки вярващ, по всяко време, без ограничение. Не само в молитвените домове и църковни сгради, в домовете, по улицата, по площадите и по стадионите съживление за България. Има онлайн подписка, така че освен физически подпис, който може да поставите и днес тук, можете да подкрепите тази декларация, включително и онлайн. Нашия следващ говорител е католическия енорийски свещеник от църква Свети Йосиф Ярослав Бабек. Братя и сестри, произхождам от Полша и на ум не ми идвало, че живейки в европейската страна, в България, трябва да излезем на протест, да защитаваме правата на вярващите. Още абсурдно е, че в моята страна днес се чества 100 години от независимостта на страната. Ние тук дойдохме да кажем нашият глас за свобода, на словот, на вярат, на убежданията. Брати и сестри, от 8 години живея в България.
Od 8 години живея тука, понеже обичам България. Обичам българите. Обичам вярващите. Би могло да живея, да служа на вярващите в каква и да било страна. Тука съм, понеже обичам това място, обичам страната ви. Но според този нов проектозакон, първо би трябвало да получа одобрението от Комисия по вероисповеданията при Министерския съвет. Първо, някаква държавна глава би трябвало да одобри моето присъствие. Бих могъл да отслужвам литургиите, да водя богослуженията само в присъствието на български духовник. А особено проповеди би трябвало да изнасям само на български език. Много добре знаете, че в България живеят католици от целия свят. За тях провеждаме богослужения на английски, на италиански, на френски език. Проповядване на тези езици в нов проект закон ще бъде изцяло забранено. Брати и сестри, за католическата общност 11 ноември е ужасна дата. Преди 66 години в Софийски затвор бяха убити трима свещеници католици и един католически епископ, Евгений Босилков. През нощта на 11 ноември бе изпълнена смъртната присъда. Всичко според действащ от 49-та година закон. Към какво води нов закон? Разчитаме, уповаваме се на Бога. Вярваме, че Той е добрият пастир, че Той няма да ни изостави, че сме в Неговите ръце. Сигурни сме, че Той е помежду нас. Погледнете, когато църквата била гонена, е била най-силна. Много се радвам, че тук сме заедно. Православни, католици, от протестантските църкви, от армейската църква, че своята позиция даже изложи срещу този ново проектозакон общност на евреите, на мусулманите. Парадоксално, всички вярващи са против този закон, всички политици действат за. Искам да поднеса една молитва, с която се обръщаме в нашите храмове по време на всяка една литургия, на всяко едно богослужение. Тази молитва, която ни е научил Исус. Отче наш, който си на небесата, да се свети името ти, да дойде царството ти, да бъде волята ти, както на небето, така и на земята. Дай ни днес насъщния ни хляб и прости ни дълговете, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от зло. Вярвам в този надпис, че съединението прави сила. Благодаря на Господа, че сме заедно тук, днес, сега. Казваме амин на Божията воля, както на небето, така и на земята, 21 век, България, в Европа. Следващия говорител е пастор Борис Петров. Заповядай, братко. Здравейте на всички. Здравейте на всички брати и сестри. Явно протестантите, влизаме в това, което трябва да бъдем. Наистина да излеземе на протест. Свидетели сме на нещо, което българският парламент е пред прага на приемане. Свидетели сме на един незаконен закон, който ако бъде гласуван, ще бъде абсолютно незаконен.
Свидетели сме на това как отново политиците искат да ни разделят на малки и на голями, на силни и на слаби, на бяли и черни, на жълти и на не знам какви си. И днес искат отново да поставят вярващите, да им поставят ограничение, да бъдат ограничени свободно да изразяват своята вяра. Другото нещо, което искам да кажа, е, че този проектозакон в неговите точки и алинеи е заложено там, че според този закон вярващите няма да могат да се събират на закрито, а в сградите, които се събираме днес, ако тези сгради не бъдат предварително одобрени от дирекция вероизповедание. Аз искам днес да питам уважаемите политици, понеже аз повярвах в един ромски квартал, в един малък гараж. И ако те приемат този закон, според изчисленията и статистиката, над 1000 молитвени домове ще бъдат затворени. Какво ще стане с всички тези вярващи? Какво ще стане с всички нас? Къде ще се събираме? И защо трябва Комисията по вероизповедание да ни казва къде да се събираме и къде да не се събираме? И дали ще може да се събираме и дали няма да може да се събираме? Аз казвам не на този проектозакон. Не на този проектозакон! Никой няма правото да ми казва къде да се събирам, как да се моля и как да изразявам моята вяра в Бога. Защото моята вяра в Бога не произхожда от институции, не произхожда от парламент, а произхожда от Бога. Бог да пази България от тези политици. Нека се замислят, нека се замислят дълбоко, защото с това и приключвам. Библията казва в 1 Коринтияни 3 глава 17 стих, ако не се лъжа, че този, който иска да развали Божият храм, него Бог ще развали. Защо този храм е свят? Затова ви казвам, не пипайте молитвените домове на вярващите! Не пипайте молитвените домове на вярващите! Не се докосвайте! Бог да ви благослови! Бог да ви благослови и нека Бог да пази нашата обичана родина България. Толкова е ценно да може човек да чуе Евангелието на всяко място, не само в храмовете, на улицата, по площадите и особено в нашите домове. Вие сте тук, за да защитите вашите права, да се съберете във вашия дом, да поканите приятели, да може заедно да се молите, да споделите вашата вяра в името на Господ Исус Христос. Нека да запазим тези права и тези наши свободи. Нека повече хиляди и милиони скъпоценни души в България да чуят благовестието, да бъдат спасени и да имат вечен живот в името на Исус Христос. Амин. Следващия говорител е пастор Лазар Ганчев. Нека да го приветстваме. Здравейте, скъпи приятели, брати и сестри, нека Господ да ви благослови. Искам да изкажа това, което е в сърцата на всички нас, а относно този законопроект, който искат държавата да наложи. Държавата, аз съм българин, обичам България, но съм от ромски произход. И в отношение на ромите, държавата се опитва чрез различни механизми да интегрира ромите в тази държава. А колко е ефекта, не мога да кажа със сигурност, да не кажа нулев, но е почти минимален в техните усилия да извършат това, което са си поставили като план да интегрират ромите в тази държава. Но аз искам да ви изкажа
какво Божието Слово и Евангелието и тези, които проповядат, проповедниците, ромските проповедници, каква роля са допринесли сред ромските общества с проповядването на Евангелието. Тези роми, които нямат завършено това образование според стандартите, които държавата се опитва да наложи, тези роми, които не са завършили тези богословски университети, тези проповедници с проповядването на Божието Слово въздействат, защото единствено само Божието Слово има онази сила и способност да постави правилната ценност, да постави ценностна система, да постави правилния начин на мислене и на поведение. Изхождайки от Писанието и от Божието Слово, проповедниците сред ромските квартали проповядват Евангелието и ромските общности достигат до мястото това, на което казват: да, Исус е Господ, аз го приемам и ще го следвам, и ще следвам Неговите заповеди, и ще живея по начина, по който Той желая да живея. И това донася силата в сърцата на ромския народ и те започват да променят не само начина си на мислене, но начина си на поведение и да живеят според стандартите на Писанието. Ако този закон бъде приет, това ще ограничи сред ромските общности да има проповедници, да има посланници и тогава аз задавам въпрос на държавата: кой е механизма, който те ще използват, за да кажат на ромите: вие трябва да се интегрирате. Браво. Нека Господа ни благослови. Аз като българин от ромски произход заставам с моята позиция и казвам: не на приемането на този законопроект! Той ще даде влияние в цялата наша нация, но и сред ромските общности! Нека Господ да ни благослови и Господ да пази България! Политиците казват, че с този законопроект ще борят тероризма и ислямски радикализъм. Има обаче други методи, с които трябва тероризма и радикализма да бъде борен. Ние не искаме да бъдем приравнявани с терористични групи. Християнските църкви, конкретно протестантско-евангелските църкви и общности, независимо малки или големи, не са заплаха за националната сигурност. Напротив, както нашите братя в Господа споделиха преди малко, ако техните църкви бъдат затворени, в гетата на България има много по-голяма опасност от радикализъм ислямски и от тероризъм. Нека да оставим църквите и вярващите християните в България да работят на свобода, за да може да има сигурност, благоуспяване, траен просперитет в нашата родина България. Съгласни ли сте за това? Следващия говорител е пастор Теодор Опренов. Той е пастор на Баптистката църква в София. Заповядай, братко. Благодаря, уважаеми сестри и брати, уважаеми дами и господа. Казаха се много неща до този момент. Ние сме почти към края на речите и в началото на шествието, което е молитвено мирно шествие. Нека да добавя само още две неща, за които ние не сме се събрали тук. Освен че не сме тук да сваляме правителство и не представяме нито една политическа партия в България, ние не сме тук, за да застанем против никоя религия в България. Защото това, за което сме се събрали, е свобода на вероизповеданията, дори и те да не са християнски. И аз искрено се надявам тук да има и мюсюлмани между нас, защото няма религиозна организация в България, било то цялостна религия или отделна част от религия като деноминация, която да е съгласна с този проектозакон. Още нещо, за което не сме се събрали. Ние не сме се събрали тук, за да издействаме по-мека версия
на промените в този закон. Ние сме се събрали, за да кажем не на този проектозакон. Ние не искаме версия на този проектозакон, защото във всичките му точки, и това стана доста ясно, от преждеговорящите, също и от тази петиция, която някои от вас и в момента подписват, почти няма нещо, което да е в полза на вярата в него. За мен остана един момент от този проектозакон, който никой до сега не коментира и ще си позволя да кажа няколко думи върху него много внимателно. 90% от споровете и от медийното време, отделено за този проектозакон, беше отделено на това как ще бъдат разпределени субсидиите към двете религиозни системи, които надвишават 1% в България. Нека да ви кажа, че ние не сме се събрали тук, за да оспорим субсидиите на Българската православна църква, нито на мюсюлманското вероисповедание. Но сме тук да си зададем въпроса с какво право държавата поставя вето върху правото ни на дарение. И аз съм богослов, аз не съм политик, затова простете ми изказа, може би е малко груб, но аз като богослов си задавам следния въпрос и като християнин. Нямаше ли някъде в Новия Завет един момент, в който Исус учеше своите последователи да бъдат щедри? О, и не само един, ще каже някой. Но аз изпомням един конкретен момент, в който той се обръща и им казва: когато правите дарение, нека лявата ви ръка да не знае какво дава дясната и не тръбете навсякъде, та да знаят всички, дори и българското правителство. Този изказ на Исус има две неща. Първото нещо е простичко, от нас се очаква да бъдем щедри. И второ, от нас се очаква, когато правим щедрост, да не тръбим с нея. Мили приятели, в християнската вяра, основата на нашата вяра, основата на нашето вероисповедание се базира на щедростта на Бог, който подари своя син. И подари своя син Исус, за да бъде умъртвен на кръста за всеки, който повярва в него. Бог започна вярата ни християнската с думата щедрост, с думата обич. Аз мисля, че има още едно изконно право, към което ние имаме право да отворим взора си, и то не е само на вярващите, то е на всеки един човек, която и да е свободна, вярвам и демократична република. И то е правото да бъде щедър. Правото да подкрепи тогава, когато някой помага на бедния, на бездомния, на онзи, който е без възможност да живее. Стри, братя, на нас ни се отнема това право. Под една или друга форма. Държавата е там, за да насърчи щедростта на своите граждани. Не е ли така? В една Великобритания, ако ми позволите едно бързо сравнение, ако вие сте човек, който си плаща данъците, и държите и дарите един паунд на дадена църква или фондация в Англия, знаете ли, държавата ще върне на тази фондация 25%, които са им взели като данък, и вашия паунд ще стане паунд и 25 пенса. В България, ако могат, ще ти вземат половината от този дар, та и повече. Затова ние сме тук, мислейки си за даренията на нас, ни се отнема още едно важно, фундаментално, гражданско и морално право, това да бъдем щедри. А кажете ми, няма ли нужда България от щедрост? Има! Завършвам със следното. За малко ще походим малко. Беше ни подсказано, че нашите политици не се притесняват много от подобни протести. Сигурно ще походим и някоя друга неделя. Сигурно и още някой друг ден ще се наложи да походим напред и назад. Но нека ви кажа, че ако парламента и нашите политици, които с такава лекота пускат един закон, който всичките вероисповедания оспорват, но никой от тях не оспорва, и не се притесняват от нашето присъствие тук, нека насърча всички нас, а и предупредя тях със следното. Ако не се плашат от присъствието ни, нека да имат респект към молитвите ни. Амин, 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 амин! Ако не се плашат от присъствието ни, нека да имат респект към молитвите и нека обясня защо. Не защото нашите молитви са силни, но защото те са отправени в името на един Бог. Един, който в един момент, в който няколко от неговите апостоли бяха угнетени, им даде силата да кажат: ние няма да спрем да се молим на благовестието, и даде мъдрост на Бог за благовестие, даде мъдрост на един мъдър човек да им каже: внимавайте,
един такъв, едно такова подобно народно събрание като нашето, от друг характер. Внимавайте, защото ако от Бога не може да го спрете, алелуя, слава. Но ако не от Бога, да не се окажете противници на Бога. Исках само да прочита последните думи на 8-та глава на посланието в Римляните, до Римляните, само за да насърча всички и да отправя предупреждение. Уверен съм, пише апостол Павел, в следното, че няма някой, който да обвини Божиите избрани, защото Бог е който ги оправдава. Че няма някой, който да може да ги осъди, защото Исус Христос умря и при това беше възкресен от мъртвите. И сега е от дясната страна на Бога и Той застава с любовта си спрямо тях. И кой може да ги отлъчи от Христовата любов? Смърт ли? Живот ли? Власт ли? Ангели ли? Сегашното ли? Бъдещето ли? Няма нито сила, нито височина, нито дълбочина, нито което и да е друго създание. Било то политик или някакво друго създание, което да може да ни отдели от тази любов Христос. Уважаеми политици, внимавайте да не станете богопротивници. След като изявяваме нашата позиция, разбира се, ние тук сме, за да я съединим с вяра в сърцата си, в молитва и молейки се тук на това емблематично място, пред този паметник на цар-освободител, аз искам да направите връзка, че всъщност цар е освободител за всички времена е нашия Господ Исус Христос. Той е царът на царете и Господ на господарите. Той е царът изкупител, който плати с кръвта си за моята и за твоята, за нашата свобода. Преди ноември 89-та година аз идвах тук с друга група младежи и точно от това място насочвахме ръцете си и се молихме за Народното събрание, за да може тези народни представители, изпратени от всички краища на България, да бъдат инструмент за свободата на благовестието. Много от вас сте плод на тази свобода, която дойде след 10 ноември 1989 година. Нека отново да бъдем в молитва и да пазим, да защитим свободата на Евангелието на Господ Исус Христос в България и по нашите земи. Амин. Молитви ще водя пастор Огнян Серафимов, ново поколение България. Заповядай, брат. Нека се молим с вяра. Всемогъщи Господи, заставаме пред Теб в името на нашия Господ и Спасител Исус Христос и се молим Твоята воля да бъде утвърдена, Твоето царство да дойде както е на небето, така и на земята. Благодарим Ти, Боже, че Ти си този, на когото ние уповаваме. Благодарим Ти, Господи, за милостта, която си проявил към всеки един от нас, като си ни докоснал със своето Евангелие, със своя дух, със своята любов и си ни избавил от робството на греха и си ни въвел в царството си. Благодарим Ти, Боже, че нито едно оръжие, което е скроено срещу нас, не ще успее, понеже Ти си с нас. Благодарим Ти, Господи, и се молим за тези хора, които са нашите избранници да ни представляват в този парламент. Ние се молим така. Вразуми ги, Господи. Нека дойде страх и трепет от Господа. Да, нека да. Проумеят тия хора. Дай им разум и проумяване, за да могат да проумеят, че една държава може да бъде водена и да благоуспява само когато политиците имат страх от Бога. Само когато се слушват съветите на Божия народ. Само когато търсят съвет от Божиите хора, които са избрани в тая страна. Ние се молим така. Нека всяко беззаконие падне. Нека този проект, който е абсолютно противоконституционен, да бъде оттеглен. Благодарим Ти, че Ти си Бог на чудеса. И както е внесен, така може да бъде и оттеглен. Ние Ти благодарим за това, че днес можем да застанем хора от различни изповедания
и да бъдем заедно, да демонстрираме това единство, понеже в Христос сме едно. Благодарим Ти, Всемогъщи Боже, упованието ни е в Теб, вярата ни е в Теб, надеждата ни е в Теб и ние днес твърдо декларираме нашата вяра, че Ти слагаш ръката си върху политиците, че Ти слагаш ръката си върху България, не за проклятие, а за благословение. Ние изговаряме благословение върху нашата страна и Ти благодарим за всичко това в името на Господ Исус Христос. Нека заедно всички кажем едно силно амин. Нека да продължим заедно нашата молитва и ще не води в молитва пастор Гроздан Стоевски, Света Троица. Слава да бъде на Бога! Слава на Бога! Скъпи брати и сестри, приятели, днес също така целият свят отбелязва един много важен ден. 100 години от края на голямата война. И малко известен факт е, че по време на Първата световна война над 200 български свещеници загиват по фронтовете, когато са там редом със своите войници. Колко е важна вярата за морала, за патриотизма на българина. И като бивши военен и сега свещенослужител мога да ви кажа, на Кралската военна академия на Великобритания надписа, който пише, е «Служи, за да ръководиш». И думата «министър» на английски означава «Божий служител». Божий служител, който служи на Бога и на хората. И затова Библията ни насърчава да се молим за царе и високо поставени и искам да ви поканя да се помолим заедно за нашите Божии служители. Святи Боже, ние заставаме в Твоето присъствие и сме уверени, Господи, че Ти чуваш нашите молитви. И така, Господи, когато преследваха ранните християни и те се събраха, защото им беше забранено да говорят Твоето име, те се помолиха и издигнаха глас към Тебе и извикаха: Владико, Ти, който си цар на царете, ето погледни на техните заплашвания, а на нас ни дай дръзновение. С още по-голяма дързост да говорим Твоето Слово, а Ти простирай ръката си, за да стават чудеса и знамения. Слава да бъде на Бога, Господи, ние днес се молим за същото нещо. И се молим, Боже, Ти да научиш нашите управници, министри, депутати, че над тях има друг цар. Царя на царете. И Той е този, както казва пророк Даниил, който издига царе и сваля царе. И Ти, Господи, и ние на Теб се молим сега и Ти благодарим. И аз се моля, Боже, да преобърнеш цялата тая ситуация. Защото наистина всичко съдейства за доброто на тия, които обичат Бога, които са призовани според Неговото намерение. И ние се молим, Господи, чрез цялата тая ситуация евангелските църкви да станат още по-видими и още по-уважавани и още по-добре приемани в нашето общество и да бъдат още по-добре оценени и Евангелието да се отворят още по-големи врати за Него. Слава да бъде на името Ти, Боже! Всичко това се помолихме в името на Господ Исус Христос. Амин! Амин! Нашата молитва митинг е към своя край. След малко ние ще започнем нашето шествие и ще получите инструкция тук по микрофона и маршрут, за да може да сте запознати с него. Продължаваме да бъдем будни за това какви мерки ще вземе Народното събрание. Искаме законопроекта за вероисповеданията да бъде спрян такъв какъвто е, защото той е заплаха за демокрацията и тоталитарно ограничава гражданските ни права и нашите религиозни свободи. Нека да бъдем в духа на тази молитва, с която завършихме от Деяния 4 глава. И когато забраниха на Петър и на Йоан да проповядват Божието Слово, защото нямат диплома одобрена от правителството, нека Господ, докато простира ръката си да върши чудеса, ние всички вярващи смело да проповядваме Божието Слово. Господ дава изобилно дързост и смелост
за всяко едно отворено сърце. За всеки един, който е бил близо до Исус и има преживяване и покаяние с Него. И всеки, който е ученик Христов, трябва да има право да проповядва Божието Слово, да върши религиозна дейност в дома си, на улицата, по площада и, разбира се, в молитвените домове. Навсякъде, по всяко време, от всеки ученик Христов. И заедно казваме Амин. Моля Влади да ни даде инструкция за молитвеното шествие. Докато ние правим молитвено шествие, мислете за шествието, което имаше Исус Навин и Израилевите чада около Ерихон. Стените падат, крепостите падат, нашите оръжия не са плъцки, но те са силни от Господа за събаряне на крепости и за всяка помисъл и всяко високо нещо, което се противопоставя на познаването на Бога. И с нашата молитва ние сме способни да доведем всеки разум в покорство на Христа. 2 Коринтини 10, 3-5. Нека тези стихове, нека това слово, нека това откровение и разбиране да бъде с нас. Когато Йосафат и Израилевия народ беше заплашен от вражески армии, те излязаха в молитвено шествие, сложиха водачите на хваление отпред. Нека и ние с молитва и с песен да вървим в нашия град, защото която всяка място, което стъпва ногата ни, Господ ни го дава. Ние искаме България за Исус. И искаме София за Исус. И искаме София България за свобода на благовестието. В името на Господа на господарите и царя на царете, Исус Христос. Амин. Скъпи брати и сестри, уважаеми съграждани, благодаря ви, че всички сме тук днес заедно, за да изразиме своята гражданска позиция и своето право на вероизповедание. В същото време ние сме тук, за да демонстрираме един божествен характер, това от което цялото ни общество се нуждае. Така че след малко, когато се отправиме на нашето шествие, искам да ви помоля наистина да бъдем в ред, в респект към властите, които са така любезни да ни помагат, всичко да протича в правилния ред, в сигурност. Нека да се движиме като една компактна маса. Органите на реда ще ни освободят посока към президентството, лявото платно за движение. Така че нека да се движиме само и единствено в това платно за движение, за да може наистина хората, които стават свидетели на нашето шествие, да разпознаят, че Бог наистина прави промяна. Амин! Така че ние ще тръгнем от тук, по жълтите павета, посока към президентството, пред президентството, движиме се отново, казвам, от лявата страна, пред президентството ще спреме за кратко, за да отправиме молитва за президентската власт и за институциите, така както Божието Слово ни насърчава. Оттам продължаваме направо през Шератон, бившия в момента хотел Балкан, завиваме наляво по булевард Видоша, пешеходната зона, спираме за кратко пред НДК, пред паметника, който беше на НДК в градинката. Отново ще имаме време за молитва и след това през булевард Раковски се връщаме тук на това място, като спираме също пред сградата на представителството на Европейския парламент и Европейската комисия. През цялото това време отново ви моля, бъдете в синхрон, бъдете компактна маса, съобразявайте се с органите на полицията, които са тук, за да ни помагат, за да се движиме в ред, за да имаме наистина един добър успех и да бъдем добро свидетелство за нашия Господ Исус Христос. Господ да ви благослови. Амин. Когато тръгнеме, аз ще бъда може би най-отпред, разпознаваеми сме и затова сме с тези светлоотразителни жилетки, за да може да следвате посоката и също така други хора, които ще помагат с разпоредителството и ще ви призовават да се движиме в една посока и като компактна маса, пак казвам, да бъдеме покорни на техните инструкции и на всичко това, което ни казват. Който от вас все още не сте е подписал, заповядайте на масите в моя ляво и моя дясно, за да изразите своята гражданска позиция. Благодаря ви.
Скъпи приятели, както вече го обявиха добре по микрофона, сега и аз с моя тънък гласец да кажа. Премина току-що протестния митинг, молитва за България, протестното молитвено шествие, което всъщност е против приемането на този отвратителен проектозакон. Сега продължаваме с обход по някои от главните артерии на София. Надявам се да продължавам да имам възможност да ви предавам. Моля ви от цялото си сърце, споделяйте незабавно, нека тази информация да достигне до всеки, до всеки, до всеки. Споделяй незабавно този клип. Споделяй, споделяй, споделяй. А сега на фона на Бог да пази България, ние продължаваме в молитвеното шествие, което ще мине по различни артерии. Събравим кръв.